Подготвяме поредица от събития, които са свързани с предстоящия прием по плана за възстановяване. Днес беше първото от тях. В Перник бяхме поканили група от земеделски производители, на които да дадем повече разяснения относно самия прием. Бяхме поканили консултантка, с която сме работили през годините, да разясни повече за самите изисквания по програмата, както и представихме нашите продукти с трактори, прикачен инвентар, както и модерните технологии от AgriLeader. Процедурата е улеснена, доколкото разбрахме днес, и което дава възможност на земеделците да се възползват от немалък бюджет, който е осигурен по програмата. Националният план за възстановяване и устойчивост в частта устойчиво селско стопанство предоставя изключителни възможности за земеделците, желаещи да направят преход към новата ера в селското стопанство. По програмата са финансирани всички продукти, които Кубота предоставя, както и трактори и прикачен инвентар, така и иновативните продукти, като навигационни системи, GPS антени, земеделски софтуер и други. Кубота разполага с голяма гама от трактори и прикачен инвентар, които са подходящи за закупуване по възстановителния план. Тракторите, които предлагаме, са от М серията 66 до 175 конски сили. Основно за животновъдните стопанства повечето клиенти избират от мощностен диапазон 90-120 конски сили. Тракторите ги оборудваме с челен товарач. Прикачният инвентар, който се спират земеделците, основно е зелената линия. Балопреси, косачки, сеносъбирачи. Балопресите са с фиксирана и с вариокамера. За зърнопроизводителите имаме прецизен инвентар, торачки, пръскачки, сиялки, които са подходящи за иновации в стопанството. Конкретни модели от продуктовата гама на Кубота, които са подходящи за сектор плодове и зеленчукопроизводители. Това са тракторите, които влизат от 24 конски сили до 50, тъй като те са изключително ниски, изключително маневрени. Може би е важно да споменем патентованата технология на Кубота, крайните конусни предавки, които придават така допълнително маневреност на машините и правят още по-маневрени самите машини. Това позволява доста по-лесно да се обработват меса като оранжериите, където се изисква доста голяма маневреност. Също така машини, които може би намират приложения, са и малко по-големите машини от серията компактни трактори. Това са машините, които са така от 38 до 50 конски сили, които доста често се използват примерно при терени, които са малко по-наклонени и където се изисква малко по-голяма мощност. В същото време доста тесни като машини, за да не газят продукцията. Ме да твърдят, че този мощностен сегмент от 24 до 50 конски сили е много предпочитан и тепърва предстои да осъществим много проекти. Тракторите на Кубота са с гаранция от 5 години пълна, включва абсолютно всичко. При прикачния инвентар от тази година гаранцията вече е 2 години, което дава едно спокойствие на земеделците и има доказано качество на машините. Освен самите машини, които предлагаме като агрегати, имаме и инвентар, който така смея да твърдя, че доста лесно се имплементира към тях. Този инвентар е с 2 години гаранция и така доста добре обработва самата почва. Освен почвообработващия инвентар, имаме и прецизни пръскачки, които позволяват мониторинг на препаратите, с които са обработени самите площи. В ерата на зеленото и цифрово земеделие, инвестирането в икономична и високопроизводителна техника и прецизни технологии е от съществено значение за успеха на земеделските стопани. Кубота България акцентира все повече на модерните и на зелените технологии. Това е основна причина да добавим в нашето портфолио продуктите на AgriLeader, чрез които може лесно да се управлява прецизен инвентар, както да се управлява и с голяма точност самия трактор. Прикачен инвентар на Кубота включва машини като торачки, праскачки,
които при правилна експлоатация могат да окажат голяма икономия и пестене на продукти като торове и препарати. Чрез аграрния софтуер, който предлагаме на AG Leader, SMS, може да се следят всички данни на земеделското стопанство. След всяка една операция да има запис и изготвяне на карта. Съответно земеделецът да има най-добра информация, на база на нея после да направи възможно най-добри решения за продължаването на дейностите в неговото стопанство. На база на изготвена карта, да кажем при жътва, може да види в кои райони на полетата има добри добиви, в кои има по-лоши. На база на това да прецени за следващата година как да тури и чрез една прецизна карта и прецизен инвентар да направи различни турения в различните области, така че да постигне възможно най-добри резултати. Съветвам земеделските стопани само заради това, че има кандидатстване, да не се хвърлят на много големи инвестиции, да преценяват много добре какво е необходимо към настоящия момент за земеделското стопанство като техника, да наблегнат, насърчавам ги, знам, че има съпротива, но ги насърчавам да наблегнат на дигитализацията, на софтуер, хардуер, с които могат да оптимизират и управленските си решения.